Започвам реч за кърменето. Тази реч не е за майките, които не могат да кърмят децата си поради сериозни или непреодолими медицински ситуации. Тази реч не е и за тези майки, които категорично и решително са се отказали да кърмят поради собствено усещане или убеждение. Речта ми е за тези, които се чудят. Дали, защо, как? Не е ли трудно, не е ли сложно, срамно? Има ли опасности, до кога трябва да кърмя? Полезно ли е наистина за бебето, за мен? Ами мъжа ми, роднините, хората, обществото, времето ми, заниманията ми, трудностите на кърменето, педиатъра какво ще каже, лекарите какво мислят, консултантите по кърмене, на времето какво е било, що е било и така нататък. Ами тази дилема се решава лесно. Майката трябва да кърми или да не кърми единствено и само по свое собствено вътрешно убеждение. До това убеждение, разбира се, се стига след адекватно информиране, ограмотяване по темата. Това значи да се прочете, да се поговори с други майки, минали през различни опитности в кърменето, да се чуят и съветите на специалистите в областта на кърменето. И накрая всичко да се синтезира. А тогава идва най-важният момент. Да се вземе ясното решение не на базата на тази външна информация, а на вътрешния усет. Наречете го интуиция или съвест, или желание, както решите. Но какво е правилно, трябва да дойде отвътре. И дори целият свят да е против, което отвътре е избрано, то трябва да бъде. И сега, позволете ми да си направя удоволствието да отрека някои неща, свързани с кърменето, без да обяснявам защо. Не е вярно, че майка, която не кърми, не обича детето си и не прави най-доброто за него. Не е вярно, че бащата няма общо с кърменето. Не е вярно, че бебетата трябва да се кърмят по разписание. Не е вярно, че след шестия месец или след годинката, или когато и да е, кърмата вече не е хранителна. Не е вярно, че кърменето разглезва. Не е вярно, че не трябва да се кърми нощно време. Не е вярно, че кърмата на бременната жена става негодна или вредна. Не е вярно, че кърменето е много лесно. И не е вярно, че кърменето е много трудно. Не е вярно, че трябва да се кърми само вкъщи. Не е вярно, че не трябва да се кърми само за утеха или успокоение. Не е вярно, че трябва гърдите да се претъркват, за да не бъде кърменето болезнено. Не е вярно, че има определен срок, в който трябва да се кърми. Не е вярно, че е срамно да се кърми по-дълго от предполагаемия за някого срок. Не е вярно, че кърмата спира на третия месец или на втория, или когато иде от само себе си. Не е вярно, че трябва да се цедим след кърмене. Не е вярно, че не се случват и ситуации, в които трябва да се цедим. Не е вярно, че кърмещите жени са дебели. Не е вярно, че за кърменето трябва да се слушат и следват съвети и препоръки на някой отвън. Не е вярно, че кърменето е от живелица. Не е вярно, че ако майката не кърми,
трябва да се осъди или да се чувства непълноценна. Смятам, че списъкът може да бъде допълнен и всеки има какво да допълни. А кое е вярното? Това всяка майка може да усети. Просто не се отказвайте да поемете отговорност за изборите си, като изберете сами, като изберете информирано, като изберете разумно и като се доверите на вътрешния си усет.